в една вечна песен се пее "Тази вечер аз съм хубава", а аз ще добавя "Имам чудна рокля, но не съм си я шила сама". А сега хубостта на сцената ще стане двойна, защото тук ще влезе красивото и нежно острие на "Помниш ли текста" водещата Керана! Уважаеми зрители на BTV, добре дошли на вас, скъпи гости! Аплодисменти за Куку Бенд! И прекрасни аплодисменти за Лили! Отпушете си ушите, отворете си широко очите и настройте умовете на музикална вълна, защото започва "Помниш ли текста"? И правилата на играта. Имаме 9 кръга с по 2 песни, разпределени в различни категории, в които нашите участници ще трябва да попълват липсващите думи. На 4-то ниво играчите ще достигнат гарантирана сума от 1000 лева. А по време на играта ще имат 2 жокера, резервен певец, който ще им помага, ако се затрудняват, и 3 думи, които могат да отворят, когато пожелаят. 10-то ниво е златната песен, която носи голямата награда от 50 000 лева. Припомним какво се случи в предишния епизод на "Помниш ли текста"? Коня без да спирам, никъде не стигам. Малко ще попитам нещо гъмзата, защото за него... Дали си спомняш нашите срещи в стрелбище? Помниш ли текста, помниш ли ме? Да, аз ти казвам, че е като гърмян заек. Благодарна, безкрайно човечна. Своето участие в "Помниш ли текста" продължава Петя Илиева. Миналия път те видях, че си в зелено, завидях ти и реших, че аз също ще съм в зелено. Виж колко сме елегантни и двете. Супер. По-спокойно чувстваш ли се? От една страна да, от една страна не, разбира се. Не толкова, се. защото категориите, които останаха, бяха такива, които те притесняват, предполагам. Да. Това ли е причината? Малко по-непознати. Така, приятно вълнение, за да довършим започнатото. Много се радвам. Чакай да погледнем към Албена. Как си днес? Добре. Обнадеждена? Да. Пълна с енергия? Да, имаш зелен елемент в колието? Специален подарък от Петя. Да, това са едни специални перуански бижута, които имат много стойност за нас, ръчно правени. Много оригинално. Такова никога преди не съм виждала. Това може би, защото не съм била и в Перу. Подарък ни оттам, да. Да, там е Мачу Пикчу, Пума Пунко, Куско от Царевичака. Чакай сега. Аз обаче тук трябва да разбулим една мистерия, която съм сигурна, че много хора е държала будни. Нали ви разказахме за пушката, която като гръмне, това не е второ действие, но е следващия епизод. Ти трябва да разбулиш тази мистерия за гъмзата. Точно. Моля те, сигурна съм, че никой тук не е спал спокойно. Най-вече гъмзата. Пак си идеално, просто наистина ми е любопитно за каква мистерия иде реч. Я разкажи сега. Преди доста години беше нормално да не си спомня. Преди повече от 15. Как преди? Вие не сте на повече от 20. Виж сега, ние бяхме... някои неща и преди 30, така че... Виж сега, да не оставаме така грешно впечатление към аудиторията и към всички. Ние просто бяхме съседи. Виждала съм и Борко, който му гостуваше в стрелбище. Не вярвам. Ясно, ние затова не помним. Що са се събирали? Сичали сме се така по асансьора, в общи помещения. Борко идваше... Много тривиално, Борко идваше един и си тръгваше друг. Не знам.
Разбулиха мистерията, много съм доволна, предполагам и хората също. Няма нищо. Признайте си, че всички сте имали точно такива чисти помисли. Ох, отдъхнах си. Отдъхна ли си? Нали? Че е Слава това. Богу. Много се радвам. Ти поне си спала, аз не. Сега предлагам обаче да започнем и да продължим с играта нататък. Готова ли Тук, си? където се справим, готова съм, разбира се. Стискаме ти затова съм палци тук. и на теб, и на Албена. Тя ще ми подкрепя, ще ни подкрепя. Сигурна съм, нямам търпение. Тогава нека играта да започне сега. Пете, нека да си припомним кои са останалите категории. Имаме БГ Пънк от 90-те, Мастило или Рап отвъд океана. Все още имаш много жокери, които можеш да използваш също така. Но категориите не са толкова популярни, нали, за мен, както казах и предния Да. път. Нека да отворим пънка. Малко така... Нека да чисто, отворим този пънк от 90-те. Емоционално. Уиски с фастъци на Уикеда или най-щастливия ден на Контрол. Добре. Мисля, че знаеш и двете песни, или? Уиски с фастъци, ще се замисля. Кое е уиски с фастъци от време на време? Какво? Бъде ми. Да, може би това го знам със сигурност, но само до там. Ти пиеш ли уиски? Понякога. Не особено. Не особено, да. Да. А кой е бил най-щастливият ти ден в живота ти? Има ли някой такъв ден, който можеш да го окачествиш като най-щастлив за теб? Ами, като една майка на две деца, нали, ще бъде тривиално, но естествено моментите на тяхната поява. Ами, ще действаме с най-щастливия ден. Най-щастливият ден на Контрол, Да. но и в изпълнение на Петя. Сега да видим колко липсващи думи има вътре. 9. Не е малко, Не е малко като... но не е и двуцифрено число. Да. Което е някакъв Много. плюс. Бориш се за 5000 лева, все още имаш жокери. Куку Бенд, Действаме. музика, моля. Това е вече само спомен. Още не те познавах. Беше едно истинско лято, утре в сън преживявах. Както и дойде, настъпи есен и зимата не закъсня. Промени се земята и целия свят, вятъра донесе мъгла. Ти не знаеш, ти не чувстваш тази досада, когато спиш пред цялата нощ, душата ми търси пощада. Но ще дойде най-щастливия ден, когато ти ще си далече от мен. Но ще дойде най-щастливия ден, когато ти ще си далече, далече от мен. Не си с мене, обхващаме тревога. От всичко се стряскам и моля се да идваш в моя дом. Добре, добре. Както казах, това не ни е силната страна, но... Имаше там нещо. Жи. Всичко се стряскам, нещо накрай в моя дом. 5 думи липсват по Когато средата. Не си с мене, обхващаме тревога.
Тях може ли да ги сложим някакси? Добре, да видим? нека да напишем от всичко се стряскам. И накрая каза? В моя дом нещо е. В моя дом. Всичко се стряскам и само си мисля, че идваш в моя дом. Имаш ли нужда да отвориш някоя дума, за да ти помогне, защото ти не си напълно загубена в това изречение? Имаш някакви Имаме парчета, които изникват в съзнанието ти? Може би някоя дума може да ти помогне да ги слепиш заедно? Може би да отворим една думичка. Добре, коя желаеш да бъде тя? Нека да е втората. Отваряме втората дума. От всичко се стряскам, защото... Защото си мисля, че идваш в моя дом. Може ли третата и четвъртата дума да ги сменим с си мисля? Всичко се стряскам, защото си мисля, че идваш в моя дом. Звучи ми добре. Звучи ти добре? Достатъчно добре, че да го заключиш ли? Защото си мисля, че... Да, логично и построено в така като такт. Сега е момента, в който трябва да решиш доколко си сигурна в това изречение. Все още имаш жокер една дума и Албена. Но не курорт. Смятам да го заключим. Сигурна си. Доколкото мога съм сигурна. Добре, заключваме ли го? Заключваме го. Петя заключва. Стряскам, защото си мисля, че идваш в моя дом. Да видим дали ще те стреснем сега или ще те успокоим, когато разберем дали това е правилният текст от песента "Най-щастливия ден". Пореден правилен отговор. Вече си на 5000 лева. Имаш жокер и една дума, която можеш да отвориш. Много добре се справиш. Браво! Петя, в момента се бориш за 10 000 лева. Сега, тъй като ти каза, че категорията рап отвъд океана те притеснява най-много, може би... ще на английски нещо и това рап. Ако е отвъд Индийския океан. Може би тогава би избрала категория мастило. Абсолютно, да. Отваряме ли? Отваряме го. Нека да видим. Категория мастило. Така. Точно така. Изненадващо. Ето, значи не е група мастило. Да. Тату на Лорин или писах му на Кичка Бодорова. Тоталната изненада на вечерта. Ти познаваш най-добре Албена, твой жокер. Къде мислиш, че може тя да ти бъде по-полезна? В коя от двете песни? Не мисля, че може да бъде. Нито една от двете. Да, добре. Да. Збрахме, това беше... Категорично. Абсолютно категорично, по никакъв начин не много значително. Дори да не можеш да пееш, Лили и Борис ще ни помогнат. Те ще пеят додолу. че може би има някои песни, които не знаеш името, пък всички знаят песента. Така че бих заложила на българската песен. Пак казвам, нямам никакви претенции за нея. Писах му? Да. Писах му на Кичка Бодорова. Да. Нека да видим колко думи липсват. 9 липсващи думи. Добре, отново не е двуцифрено число. Сега Пети ще даде всичко от себе си да попее от тази песен, но дори да не успееш, както казвам, Лили и Борис са зад теб, въпреки че и те гледат сякаш... Ако искат да върнем рапа, нямам, не знам. Също си те не изглеждат убедени. Трябва да си призная, което е много изненадващо. Мисля, че, за съжаление, не даваме назад, само напред и надолу. Така. Грабвай го този микрофон и давай да ходим да му пишем на този, който и да е той. Музика, моля, тръпна в очакване да чуя какво ще излезе.
Това е като филм с неочакван край, но в случай е много неочакван. Не знам дали я писах му, но беше четох го. Абсолютно всички. Просто където и да погледна, всички бяха забили поглед. Четяха активно, напрегнато текста на песента. Все на този бряг и последното, което прочетохме. И това, което ни липсва, са 9 думи, които следват след този бряг. Сега, Пете, можеш все пак да отвориш една дума, а можем и да поканим Албена при нас на сцената. Не да се подсиди при нас, да види какво е, заповядай. Сега там е седяла само на този стол, малко да се пържи при нас. Такава подкрепа ми е. Заповядай. Да погледаме заедно. Да погледаме заедно. Интензивно да го четем. То няма какво да четем вече. Чакай сега аз да видя тук това бижу, което ти е подарено от Петя. Направено наистина е красиво. Отново е от Перу, от корина, портокали, мандарини, естествени багрила. Много е красиво. Поне си показахме бижутата днес. Ма много са красиви. Поне имате какво да покажете. Показахме днес бижутата с моята опора. Да, за съжаление, тук съм тотално speechless. Да. Смятам, че не Албена, само ти чете ли песен? Четох, много усилено четох. Трябва да е нещо, тя много му пише, много и липсва. Трябва да е нещо, пак го призовава да се върне. Обаче нямам представа с кои думи. Добре, вижте сега. Можем да отворим една дума, ако желаете. Пробваме, Да пробваме. Искате ли? Интересно. Коя си харесвате? Давай, оставям изцяло на теб да прецениш. Айде да видим трета. Третата дума ли да отворим? Да. Нека да отворим третата дума. Свършва! Значи, Доста така се... свършва предаването. Доста яснота се внася сега вече, нали? Да приемам ли тази дума като знак от съдбата Да. за края на твоето участие тук при нас? Така ще бъде. Така ли решихте? Да. Абсолютно. Според мен това е по-правилното решение, тъй като това е много голям риск. Много голям риск, мисля, да е абсолютно... А и все пак не си тръгвате с празни ръце, а си тръгвате с 5000 лева. Благодарим. Нека да видим какво свършва или кой. В песента на Кичка Бодорова писах му. Лунната пътека свършва надалеко, утрото скъсява нощния ми бяг. Много лирично, но... Тази песен може да не я изпяхме, но я прочетохме много артистично. Това беше Петя Илиева и нейният джокер Албена. Спечелите сумата от 5000 лева. Аплодисменти за тях!